много дъжд. Няма как да излезем в градината. Така исках концерт на открито, но целите ще станем вирвота. Нека да останем вътре, докато не спре да вали. Ако искате, ще приготвя кексчета с чая. Да, страхотна си, Кони. Лала, благодаря, че ми помагаш с кексчетата. Ще станат толкова вкусни! Е, да разбъркаме сместа и да я сложим във фурната. Добре, а щом станат готови, може да гледаме филм в дневната. О, заради бурята нямаме ток. И не може да гледаме филма. И също да обечем кексчетата. Какво ще правим? И при теб ли няма електричество? Май мъничко ме е страх. Не се бой, Доти, това е само буря. О! Беше силничко! Дано токът да дойде по-скоро. Сега аз съм тази, която я е страх! Не се бой, имам план. О, вижте, тук на тавана е копчето, което пуска тока в цялата къща. Е, не мисля, че работи. Да не се е развалило! Много ме е страх! Според мен си е наред. Ако дръпнем ключа, може и да пуснем тока. Заяле, помогнете ми! Хайде, всички заедно ще го дръпнем! Едно, две и три! Браво на теб, Нала! Толкова си смела! Успях заради вас, приятели! Хубаво кино! Аз вече не се страхувам от бурята! Чудесно, сега да пуснем филма! Само секунда, кексчетата са готови! Искате ли? Да!